Здравейте, аз съм MasterBG и днес ще играем. Просто ще играем така обикновена игра. Ето е моята къща, която я правих тук, що сигурно около 2-3 часа, 4 в моя огън. Сега да ви разведа. Бая, цял ден се мотах направо, с едно така нататък. А сега да видим какво се е получило тук. Да, добре. Ето ги моите кончета. Да. Ще трябва да ги нахраня. Ето е моята къща отвън. И ето е отвътре. Само... Трябва ми такова. Как му беше името? Ами, май нямам. Добре, хора. Не знам какво да правим. Виждате, че съм си направил диаманта на броня. О. Ах бе! Добре, хора, исках само да ви покажа къщата и това е от мен. Айде, чао!